Здравейте, VBOX YouTube, днес играем в Minecraft с Upjack и в момента оцеляваме на един остров. Овчакай, аз вчера нали го затрупах те заради зомби. Нали имаше ендермани тук? Ами да. Ендермана не го гледай в очи. А, няма го, изчезнаме. Че по-добре е за нас. Ти дървото ли ще обираш? Да, ти вземи саплингите. Дай малко дърво, че ми трябва. Е, аз имам две. Добре, добре. Толкова сме стига. За 8 клечки става. И да си направиш една кирка. Да имам те и поне две кирки. VBOX YouTube, знаете какъв ми е проблема с Майнкрафта и... Да. Понякога ще излизам. Трябва да поседим. О, имам и такива гъби, можем да си направим от тях храна. Имам и от двата вида. Еми, направи храна. Ама аз не знам как стават, знаеш. Е, аз отида да знам. Е, нали ми беше показал. Мари, после се занимаваме с той сега. Дай да... Намага чай, че падна във водата. Дай сега да... Абе, аз не знаеш какво ще направя, ще взема ето сайран и ще го направя на мечо и за двамата. Да. Защото има на зомбите и... Мама, аз съм баси бутали, мога се кача. И в вчерашният епизод умирахме два пъти. Защото много спам, много скелети имаш. Да, бе, то не е само скелет, имаш и таки сражащи. Ей, ти над меч ти го хвърлям. Да, да не го хвърляш във водата. И аз точно във водата го хвърлям. Его за теб. Окей, каменния. Няма да ги махам, ще си ги изхъбече тогас. Аз сега отивам в той. А ти вари при унъс. Чакай да взема дърво. На кой ти дърво? Че де даме да има. И ако пусне още саплинг. Окей, ти си знаеш. Да е. Окей, аз ще следвам, дано да има айрон. Дано да има злато, даймонд, нещо. Даймонд малко по-надолу. Важно. Да, бе, малко. Имаме 4 саплинга и 2, които не са порасли. Ще трябва ли ни още? Абе, служи един да станат 5. 4, 5, 6. Не бе, може да не е 6, поне 5 не стига там. Ами аз... Ляри, остай 6, ако има място. Трябва лефна, заради тъпя ми Майнкрафт. Майнкрафт не е тъп. Оле, намерих скелет. 2! Нали ти дадох железен меч? Защото сме железни! А? Схванали? Схванали? А? Ало, пърси. Точно ме оби. Абе, няма те убива, бе. Ти си печен. Изстрели, пусвам. Окей, опитай колко много кол имам. Изстрели, ай ще събирам изстреля. Значи да, имаме 32 кол. Престай си. Сега трябва да намерим яра, ни сме... Какво сме? Сме пичове. И ние сега сме си пичове. Окей, това бе с тая пещера. Що? Кво намери? Няма нищо повече. Само кол и 4, не 4, ами 6 айран дет намерихме. Окей, ще купаем, ще дойда при тебе. Ай, там дет бяха спалната ти зомбите ли? Където бяха? Дет бяха скелетите ли? Да бе, там при дънджерните при тебе ще бъде. Само да си оставя тук, което не ми трябва. И да направя факли, няма да е лошо. Тъпия крипър тук дойде. Еба. Нали го знаеш? Той е Станислав. Знаеш какво прави да брат? Какво? Гледах последния клип на Дайвко. И той човек се оставя да го взривяват крипърите. Ах ти глупака.
Тук има дънджън на всички зомбита, тъй че не е лошо да сменим курсовете. Чакай, аз и сайдвам, бе, чакай, бе. Пъзлил. Какво пъзлил е, брат? Объгано с крипъри, с скелети, с ръжащи. Ами, много ти здраве, аз слизам. Ще идиш ли? Не, аре. Ма, огладнявам. Бе, имаш храна? Не. Дава да направим първо гъбити, че тогава да слизам. Ама, какво ще кажеш? Аз имам един такос, един кокол. И в къщата имаме 14 бон... Не, имаме бон... 14 кокола. 12 кокола. Ма да се е стат. Човек, огладнявам. И аз вземи ето. Зими тея, зими, аз ще взема гъл и тя. Ти вземи и това бонвила. Бон... Взел съм го. Ето така смръвка яш. Ротън флеш. Ми да, аз те изядох. Ами аз не ми трябва. Не се ли гладен? Не. Ей ти малко такос, ей ти малко и факли. Ей ти факли. Ате, ела сега да ми покажеш как ги правят. Кое? Не знам как се правят, бе. Как те да не знам? Карах ми го показа в... в другият ми сервер. Не съм ти показвал, бе. Абе, те с гъби да пораснат, бе. Как го направи? А, ти искаш да пораснат ли, бе? Ами... Слушай на гъба. За кой ти казвам, бе, брат? Аз мисля, че за супа. За кое? За супа си мисля, че ми говориш. Окей, имам някакъв бък и аз. Казват ми за някакви глупости. Добре, дай... Дай ме на гъба, дай ме и бонвил. Къде си? За теб. Ела направо горе, ще ти дам всичко, което ми трябва. Дай дървото. Чакай малко. Ама обаче не трябва такова. Червен, е, да. Бонвил. Дадох ти червен. Дай ми бонвил. Аз пак бонвил дървото. Аре, ти там маструя пък аз ще събирай той дърво. Тук трябваше да има дърт. Сега няма порасти. Добре бе, къде може да порасти? На сянка някъде. На сянка ли расти? Последния път, като ми го показа, ти ми направи впечатление. Че по дърво. Чай да я пробвам и тук някъде. Ама къде ще я засе. Опа, ле саплинга. Аре ще направя... А, е, бе, засе са, бе. Чакай. Аре ще направя врати. Доки, доки. Ма чакай да ти кажа как... Чакай, аж... дай ми ги, аз ще ти кажа как да не ги разбиват зомбите, дай. Абе, няма ги разбива, да е. Споко. Е, там има, фърлих ти 4 дърво. Мерси. Чай малко, дай да си до такова ми кич. Да, на сянка растат, между другото. Нали, и на мен те ми направи впечатление. Да. Ей, те, те е добре ли? Ей. О, те, да. Е, тук ще сложим те. Слагаме и така и торчове. И ай, сме готови. Имам си къщичка. Такова я. Накарай да проте. Ама къща ли ще се правим? Не, не, не. Не, бе, за храна. Що те има шанс да ни пуснат повечко. Ти не го ли знаеш? Wow. Ух, чувал даре. Мен. Копай. Его, на мен ми пусна две. Трябва да засием и кафявата гъба. Че тя, ама тя расте много гадно. Коя? Кафявата. Е, нищо от рани. Колко ли гъби имаш? 7. Я 7. Аз 9. Падат в морето. Сега ще се гмурна.
Да, да взема. Имам 11. Браво. Ей. Че колко имаш? 11, дай сега, трябва ни от другият вид. Чакай, аз имам. И от кафе вид. Абджак, ей ти дърво. Мерси, отивам го оставя вкъща. Трябва да накараме саплинга да прости. И нали имаш бомбил? Аз съм малко глупав, но... Свиква се. Не ми кажи, че си използвал всичкия бомбил. Не. Ако беше ще да толкова. Не бе, споко. Сега я служи. Служи я само, не дай да бързаш да я... Да я караш да расте. Само я служи да оберем той. Такова е листата, аз ще... Събера дървото. И не е зле да си направя една проста брадма. А да не се мълча с глупавия торч. Хет торч. Знаеш ли кой е хет торч? Не. Такова за ти за... Нали ти на главата. Дето си слагаш да ти свети. Ага. Учих го скоро по-английски. Окей, направих една брадба, че те само са нервя. Знаеш ма колко мразя да цепя дърво с... Къде е гъбата бе, човек? Аз я посях, тя... Уф, чакай, я бягай. Тя дръжа же, бак. Как да я накарам да порасте, бе, брат? Дай ми, я такое дърво. Кастри. Служи той, служи дето и дирта. Ай там, служи той. Йок. Абе, ей. Я най-той, на кое го беше сложил? Ами той тук ти имаш един саб, чакай малко. Ой, ябълка. Да, то... Ябълка са много, е. Мерси. Я... Брадвичка. Да, сега. Ама не първо го служи, защото като махнем дървото и то почва да се маха също. А те, сега ще ме маним. Внимай сега да ни я смачкаш. Чай да уберем първо дървото. Да я пущам ли да расте? Не. Чай дай да уберем ти. Да не са пречка. И не е зле да помогнеш ти. Ай дай. Чакай. Оф, пак ли е, брат? Те саплинги ги хвърлям. А, чай, ни нямам. Стана ли нещо? Да. То пък не с кирката, глупак. Че с кво е? С ръка, с кво? А, да, гажа го вдигна. Имаме. Събирай, после ще ми ги дадеш. Омагал е. Аз ще ги удрям, ти ги събирай. Трябва да огледаме после в морето. Давай. Ай сега събирай. Имам 8 ти. Чай, че видях тук. 8 и аз. Ами дай ми ги. Супа, знаеш как се прави?
Да, знам, затова ти казвам да ми ги дадеш. Дай. Да таковам ли саплингите да порастат? Не, остей си. Си вземем храна и отиваме в пещерата. Еба, аз как да затворя? А, аз не знам да затворя, сега съм виден. Няма да е лошо да си направя малко кирки. Ети. Ще направя още. О, супер. Явил са. Чакам, аз ще направя всички ти. Ами, но я... А, имам и такива червени. Аз пак ги взех. Майко, колко са... Дай червени. А, мерси. Мога бе, брат. Трябва да виж колко много зъби направихме. С клипа ще го видя, бе. Гледай. Имаш ли кафе, ви? Повече няма. Имам две супи. Тринайсет супи! Айде за всеки по 7. Не, ей! Вземи си две. Не, добре. Три. Остеги, що... Ако умрем да не ги губим. Доки. Добре, ако намерим в пещера кафеви или червени, ги взимаме. Защото явно тук това ни храната. Само това. Еми, за жалост, това ни храната. И той, като видим скелети, ги убим. Ама ли трябва да се разделяме, защото тук е бъгано с зомбита? Няма се разделяме. Нали затворя вратата? Да. В етия мапа и знаеш, кое е най-гадното? Че се спамват и такива таралежи. Аре ти копа, аз ще съм отзад за тебе. С... На мен трудната работа ми оставиш, окей. Okay. Аз ще пазя. Значи... Зомби. Ами... И скелет. Ей, мангал. Ке умреш? Ама га, да се мирам. Ама га, бе, за костязо! Бъгано и, нали? Агай! Ами питаш? С какво? Скелет! Ами от всички родове! Скелет! Крипър, паяци, рамжащи, скелети! Е, мангал. Чакай, стой там! Е, свалих крипъра. Няма ли с какво да го затулиш? Ух, че ма... Ей, мангал. Има и пая. Кати. Чай да не ми лагва много. Кати. Опа! Ти чучу си, батко. Чучу си, ябджак, няма го биш, ей. Ива ти, бе. Стой, че обуй, бе. Ама на малко зарътазвам. Не питай ме колко. Ама е, помагай ми, защото... Има айрон, аз ще го убера и сега да убия. Аре, ти убирай. Има тако си, има скелет. Виждам. Бъде го смачкай. Умря. Откъде се спомват? Ма, изчакай, ма. Имам и 4. И там горе има също. Аре, аз ще върде гърба. Баси мапа, той бъган с зомбита.
Къде сте, бе? Какво ръмжите, лате? Е, тая има скеля, чай. Аз няма. Майдам. Охо, два скелята. Ами не виждам нищо. А, сега. Виждам. Отивам ви бам путка. Ми скелят ти. Пустей ръмжащо. Чай е тука да направи тейч. Стрелете това, бе? Не. Стрелите като падат. Вечеват. Окей, изядох си първата супичка. Аз моята изядох отдавна. Аз имам още две, ти колко имаш? Две. А те. А, той. А, Дига. Той не ти прави никакъв сериозен демидж. Той е най-глупото зомби. Аре ти копаш, ще да пазя. Ами, окей, тук има кол, ще вземем. Ти ми пази гърба. Пазя го. Пазиш ли го? Ти се спамват от тъй тук и тъй, бе. Оле, ние слоихме ли чекпоинт на хоба? За коти. Ми... Тук няма да куп... Ще гледаме да ни купаем нагоре, ами да си помним пътя. Какво да слагаме тук чекпоинт? Не тук, бе. А, в той е пред къщата. Ей ти кола, ева бе. О. Ти ги събирай. Маме 20. А, няма сега 20 на кол. Че е малко светна. Опа, Айран. Ти ме пази гърба. Гледай там зад мен дали има малки кърки. Окей, 9 айран, който е много добре. И голд. Ти може да светнеш. Виждам голд. Оле, дърво, оле, нямам дърво. Ми е хубаво, айде да си някак да си го оставим. Оле, тук също има пещера. Ще се загубим много. Чувам зомбитата. А, ей го е. Бе, ти мен не ще биш, бе, мангал. Разбрах откъде се спамват, между другото. Не от там. Там да, не... аз видях откъде... А, кол. Много кол! Ако питаш тия. Аре, аз ще копа малко. Аз ще събира айрана. Аз кола. И след малко трябва да спираме с епизода. Да, да отидем в къщата. Ми, не е смисъл. Искам да не ги правим чак толкова задълги. Е, да. Щот... Човека, викам, че си зомби, човек. Попадна някъде. Айде да върнем хоум. Е, сега. И трябва да си направим заплака да палим тия зомбитата. Ами имам едно такова, имам едно... Флинт? Имам две флинт. То е добре. Кът копаш с даймонд кирка ти пуска по няколко кол. Знаеш какво с работа? Ако ти енчантната. Да, де. Ти го знам. Нали аз ти го казах, бе? Не, аз гледах един как. Ами да не си гледал мен. Ти кога си играл с даймонд енчантната кирка, бе? В на Иван сервер. И ми даваше по няколко кол. И те от едно място събирах по два стака. Да, по 100. Абе брат, наистина събирах по два стака. Къщеш ми вярвай. Добре, ти хубаво, ти слагай торчови глупости. Да, ти давариш след гъзът ми, а? Ами, да та пазя, бе. Да вземаш най-хубавото. Загубих ми се, усети ли? Не, аз никога не се губя. Аз намирам. Хубаво, ай. Намирам. Ай, върнем холма. Ох, сте с твоя холма, бе. Ние изследвахме пещерата. Ма, ей, тук е този голд някак да го взема. Ми, после се върна, ако трябва. Сигурно зад кадър ще го вземе. Е, не сигурно. Ето не е кой знае колко.
Тъп шиват Майнкрафт. Аз ще кажа колко. То е едно. Но не си струва. Е, сега си... Ще го взем, не, ще го взем, дима просто... Чакай, тук има още кол. Ами събери го де. Ама не дей тръгва някъде, дали, защото... Добре, бе. А нали има команди? Нали имаш команди? Пишеш на кой на тъпа и си готов. Той вече стана ботко да се телепортваме. Обаче като чувам какво е да по-добре. Да са... Ти къде си? Ема бе, не съм заминал, ема бе, пъзлил. Ай. Маче се решихме проблема с храната. Ма трябва само да намираме гъби. Намираме гъби, окей, ако не. А брат, тук не мога да няма такова, трябва да има спаунер прасета или нещо друго там. Все пак откъде налина на... Той, налина... Е, там не сме хубави. Налина това, налина... Нормалният цвят. Откъде мислиш, че идват прасета? Нали пак има инчан? Няма нищо. Нали пак има такос? Да, бе. Спаунер. Ми. Трябва да има някъде спаунер. Че ние не изследвахме? Да. Чоки. Ще го затваряме ли? Ми да. Ти ма затвори, не усети ли? Не съм се затворил. За какво пусна дъща? Не съм, спирам го. Защото мразя баща. Дъща. Окей, нямаме ли такос? Нямаме ли... Не искам с такос. Имам 12 bone meal. Не хубаво, браво на те. Ти не изследвахме пещера, следващия път трябва да почнем да... Новата. Аз знаеш ли, аз майче се сещам къде можеш да има такова, къде може да е пещера. Е там където и глината. Каква глина, бе? Е там нали имаме бонус глина. Ако копаем надолу можем да намерим нещо. Ти трябва да го запълниш, защото да не се спамват манавчета. Ама с такос, много запълвам и с такос. Е, да. И да не са личи, че сме ходили. Да, бе. Той ли беше от епизода, Абджак? Че да, тези епизоди искам да ги правим по-малки, в смисъл по-къс, да не са чак толкова дълги. Окей, оставям си тук работите, слагам айрана да се пече. О, аз имам айран. О, ми е браво, слагай го. Колко айран имам общо? 20. Сложих и много кол. Ще го майна, ще го сложа тук в тъй. Си оставяй паницата. Ами добре, благодаря, че гледахте. Това беше всичко от нас. Ще се видим в следващия епизод. Благодаря, че гледате клиповите ми. Чао! И това беше от нас. Благодарим, че гледахте епизодите. И довиждане.